Сега ще ви покажа как да стартираме работа с новия детектор на MyLab Xterra Pro. Стартираме го с натискането на този бутон. Един път го натискаме само. Апарата се тръгва. Може да му сложим по-добрата подсветка червената. И след това трябва да направим единствено две настройки. Първата да го изолираме към смущенията, защото навсякъде има жици, по-тежка почва, телефони, кабел, смущения. Как се прави това? Натискаме ето този бутон за настройки. Един път ето е настройката за изолиране на смущените. Ето как изглежда. Сега и този бутон. Всичко става автоматично. Апарата търси най-чистия канал за работа. Намерил го Готови сме. И втората настройка е да изпомпаме апарата към почвата, тъй като навсякъде почвата е различна и трябва да балансираме апарата към даден вид терен, за да няма пак фалшиви сигнали от самата почва. А искам ето този бутон, втория, ето е настройката, ето как изглежда. Сега, сега тук не мога да го направя, защото съм в магазина, но принципно идеята е да вземете сондата и да я изпомпате към земята, като в същото време искате да държите ето този бутон, за приеми от върли. Като го изпомпате веднъж, тук се застопори само една цифра, ще се показва за 5 секунди само една цифра постоянно, тогава това означава, че апарата се балансира към почвата. И след това, ако отпуснете ето този бутон и го натиснете още веднъж, ще изскочи един символ на екрана. Ето този символ. Това означава, че апаратът ще работи в режим тракинг. Тоест, той сам след това ще се адаптира към почвата, защото навсякъде терена е различен. И това е. Натискаме този бутон по средата, връщаме се в минута за търсене и може да продължим. Избираме режима на работа за търсене, да речем парк 1 или парк 2, поле 1 или поле 2 плаж 1 или плаж 2. Вижте само, че в режим плаж 2 имаме право на избор само на 8 кГц. Няма друга частота. И това е. Избрали сме режима и може спокойно да започнем търсенето. Благодаря за вниманието.